Добър ден! Дълбока следа в световната история оставя още един народ, живял през античната епоха в българските земи. Това са древните македонци, успели за кратко време да променят историческото развитие в земите на източното Средиземноморие и Балканите. В началото на първи век, първото хилядолетие преди Христа, те заемат земите между долното течение на река Места и Охрид, река Бистрица и горното течение на река Вардар. Произходът им очевидно е от местни автохонни племена, близки до траките и илирите. Етнически древни македонци нямали нищо общо с гърците, езикът им бил съвсем различен и това отбелязват всички антични писатели, занимавали се с тях. Трябва да се признае все пак, че поне управляващата династия в началото на IV век преди Христа настоява в публичен живот за гръцкия си произход. За това звучи несериозно стремежът на съвременната гръцка държава, спора и в бивша Югославска република със столица Скопие, нарекла се Македония, да представи наименованието като посегателство върху гръцкото историческо наследство. Древните гърци категорично отричали да имат нещо общо с македонците. Впрочем, спорът е несъстоятелен и за другата страна. Населението на републиката със столица Скопие е от несъмнен български произход и едва в 1944 година е наречено македонци в рамките на практиката в Титова Югославия да се създават нации на базата на изповядваната религия или на наименованието на географската област. Тази практика, предизвикана от външно или вътрешно политически причини, в крайна сметка довежда до кървавите войни, съпътстващи разпадането на Югославия след краха на комунистическата система. Общественото устройство на македонското общество не се различавало по нищо от общественото устройство на траките, освен че било столетие по-рано от траките, около 640 година преди Христа. То създало единна държава, в която македонските царе имали абсолютна власт. Впледено в гръцко-персидските и междуособните гръцки войни в 6-4 век преди Христа, изпитал и едно драматично нашествие на траките в епохата на цар Ситалк, Македония доживява звездия си час, когато цар Филип II Македонски поел престола. Основната цел на цар Филип II и наследилия го негов син Александър Македонски била изграждането на една огромна империя на базата на целия познат свят – Гърция, Персия, Тракия, Египет, Индия. На каква основа биха могли да бъдат сплотени народите в тези пространства е трудно да се отговори. Настоявайки, че са гърци и Филип II, а и особено Александър Македонски твърдят, че създават общогръцка държава, а войските им са отмъщение на страданията на гърците, причинени от Персия в 5 век преди Христа. Трудно е да се отговори и въобще защо са били необходими всичките тези огромни човешки усилия и жертви? Сведенията на антични автори, според които и бащата и синът са били психично болни и изглежда не са били лишени от основания. Манията за величие у властимащите често се изразява с агресивност във всички посоки. И тежко и горко на народите, ако над маниаците властелини стои и огромна бойна сила. А такава сила действително е имало. Македонските бойци са били не по-малко храбри от траките. Едно нововъведение, тъй наречената македонска фаланга, нов начин на построяване на тежко въоръжената пехота, осигурява в течение на столетия
пробива в бойния строй на всяка вражеска армия. За осъществяването на целите си Филип, и Александър имали нужда поне от един стратегически съюзник. За съюзник била избрана Елада. Филип прокламирал обединението на гръцкия свят. На пръв поглед това бил най-лошият избор. Гръцкият свят се състоял от стотици независими градове-държави с преимуществено демократично управление и с сложни, противоречиви, но и взаимно обвързващи отношения, установени векове наред. Македония не можала да им хареса и заради абсолютната монархическа власт, както и заради простия факт, че била етническа сила, чужда на гръцкия свят. Но Филип правилно прецени огромната умора и неудовлетворението от съществуващата система в гръцкия свят, изтощеното между особни войни. И се решило на нещо рядко срещано в световната история. Обявило вече не само себе си, но и народа си за гръцки. Следствие на тази констатация било самообявяването му за обединител на Гърция и отмъстител на бедите, причинени от изток. Отначало този акт предизвикал смях в Гърция. В Атина прочутият оратор Демостен се забавлявал с речи срещу Филип. Постепенно обаче невероятното се превърнало в сурова реалност. Филип превзел северните гръцки градове, елиминирал траките като потенциален съюзник на гърците и накрая покорил цяла Елада, разгромявайки при Херонея създадения срещу него общогръцки съюз. За неговия син Александър оставал далеч по-трудното да разгроми персийската държава, заемаща цяла предна Азия и разполагаше се за несравнимо по-големи човешки, военни и материални ресурси. Само с няколко успешни сражения цяла Персия била в ръцете на Александър. Единствено ранната му смърт попречила да нахлуе в Индия. Империята се разпаднала на отделни царства, начело на които стоели пълководците на Александър. Самата Македония се свила в историческите си граници. Древните македонци не създават своя цивилизация. Политическият им елит доброволно прегръща цивилизацията на един друг народ. Исторически феномен е, че благодарение на политическите, а и главно на военните си успехи, тази цивилизация напуска границите на Елада и става господстваща в целия средиземноморски свят. Това е за македонците, древните македонци от мен. Приятен ден!